Фахри казва, че го е ухапала пепелянка и за доказателство сочи белег от зъбите на влечугото. Като обръща се едно с вилата и изглежда, че змията, изглежда, се ме настъпил и так клосна. И аз даже не бях и с панталон така, с панталон, фотически бях го такова са до тука. Дигнал ги до това. Приготвил се бях да ме лапе, изглежда. И усетих само вече като ма клосна и викам, нищо друго не е това. Такава болка в момента само. Много силна болка беше. Все едно, че ма цепна с нож. Цък, така, в момента. Викам сега да се обаждам на спешна 112. Имам си предвид, че пътя от Мадан до тук е някъде половин час. Докато да се оправим, докато да такова, много време ще ми мине. И аз реших, с магарето си беше при мене, кача се на магарето веднага, идвам си тук вкъщи, забирам жената, паля ладата и някъде в рамките на 30 минути аз бях в Мадан в болницата в спешна помощ. Биха ми инжекцията против отровна цироза. През това време болеше ли те? Не. През това време аз много бързо карах от тук, защото минах през горния път, тук през... С ухапания крак. С ухапания в колата. И до там бях много добре. Пътува с колата, само се чесва по краката, само сърбеж някакъв имах и това ми беше. Но след 10 минути, даже дали бяха толкова, получих пропадъци вече. Ама това реакция от инжекцията ли, не знам от какво. Припадна? Припаднах. Един път, втори път те ме съвзеха. Там даже ме чака, защото линейката ме чакаше да ме кара директно на Смолян, там в Орил да ме карат. И като вече се свестих вече такова, там в Орил, там стоях една седмица и това беше лекуването, беше една седмица горе-долу. Сега внимаваш ли? Много. В смисъл такъв, че как да внимаваш. Не може всичко да се види. Пак си работя и се прибирам си с едното. Просто имам нещо на ум само, че може да има пак някоя змия по сеното. Това е друго, няма какво да внимавам. Тук в Варна действително има много змии и има от всякакъв вид. И пепелянки, и усойници, дето им викаме, и смоци. И те са стрескащи. Не са охапани много хора, но има някои тук там е охапани. А обяснявате ли им, че е защитен вид? Значи знаеме за това нещо, че са защитени и трябва да се пазят, ама някой път става така невидими работи, не знаеш що. Случват се. До този момент, от началото на годината, са минали 7 случая, което направено една съпоставка спрямо минала година. За цялата година са били общо 6. Малко повече до тук за сега, но имаме сезонност от ухапванията от змии. Естествено, при стопляне на времето, при излизане хората повече навънка, риска от контакт с змия се увеличава. Хората като ли неглижират този момент и като ли си мислят, че на тях не може да им се случи, но всяко излизане навънка е риск и за контакт с змиите. Макар че в България няма отровни змии, които да водят до смърт. Обикновено тук се получават алергичен ефект към ухапването на змии. Може би това е рисковото нещо и всеки човек, който е малко или много склонен към някаква алергия, независимо дали към храни, отрови и лекарства, риска от по-тежки усложнения се увеличава. При ухапване от змия, първото нещо, което трябва да се направи, е да сигнализира и да се потърси лекарска помощ. Системата на спешната помощ, мисля, че горе-долу е добре развита. Звъни се на телефона, на 112 или на 150, както още съществува, така че това е първото нещо. След което е пристягане над място на ухапване. Мите малко, това с рязане на място на ухапване, изсмукване на отровата, така че това мисля, че не е подходящо да се прави. Човека, който изсмуква, може да има болни зъби, проблеми с пародонта и оттам попадане на отровата и в самия човек. Алергичният ефект от отровите е най-рисков. И пак зависи, ако имаме алергия към отровата към змия, първите минути, часове са най-рискови към алергичен шок. Няма да забравя, една жена от Рудозем, миналата година беше постъпила при нас. Тя беше изпаднала в такова състояние, центъра по спешна помощ беше отишла на време, била в клинична смърт, те са извеждали там, не мога да кажа как е било точно, но жената си оцеля.